се, славни Боже, който живееш в неразгадаемо мълчание с всичките си кости и от все сърце ти принасям служба достойна за тебе, а душата ми скланя глава до земи. Заради моето обновление ти си построил на земята скиния на любовта, място за почивка на твоята воля, храм от плът, който превишава всяко светилище. В него си оказал поклонението на вечните ипостаси на твоята троица и си разкрил неизказаната тайна и сила, която не може да бъде разпозната от сетивата на твоите творения. Пред нея ангелските същества са потънали в мълчание от очудване пред облака на тази вечна тайна, изтичаща от изумлението, защото в мълчание и се покланя всяко разумно същество, като се освещава и става достойно за тебе. Падам в подножието на нозете ти и пред святата ти десница, която ме сътвори и ме направи човек. Но аз съгреших и извърших зло пред себе си и пред тебе, като изоставих светия разговор с тебе и отдадох дните си на разговори с похотите. Умолявам те, Господи, не зачитай греховете на моята младост, нито незнанието и слабостта на моята природа, която ме победи и ме удави в размисли за омразни неща. Но обърни моето сърце от похотите към тебе, за да заживее в мене съкровената светлина. Твоята любов към мене винаги е предугаждала всяко мое желание за добро и всяка готовност на сърцето ми към добродетел. Ти никога не си спирал грижата си за мене. Както баща се грижи за малкия си син, така и твоята грижа ме съпътства винаги. Твоята бащина благодат посещава моята немощ. Ти ме познаваш от века. Ти знаеш, че аз съм като малко дете, което не знае къде отива. Умолявам те, Боже, изпрати ми помощ от високите си небеса и отстрани от сърцето ми всяко злодействие и всяко плътско желание. Не ме лишавай от твоята защита, за да не ме намери врагът ми и да ме победи, както му се иска, и да не ме унищожи напълно, защото ти си този, който дава покаяние и плачещо сърце на каящия се грешник. С утешението от плача ти освобождаваш грешника от бремето на греха. Хлопам на вратата на твоето състрадание, Господи. Изпрати ми помощ заради моите лоши пориви, отровени от множество страсти и от силата на мрака. Възбуди в мене страдание от гледката на моите рани, защото ако осъзная степента на своите грехове, душата ми няма да понесе горчивата болка от тях. Помогни на поривите ми към покаяние. Нека да получа облегчение от бремето на греховете чрез страданието, което е твой дар. Защото без силата на твоята благодат, аз съм напълно неспособен дори да надникна в себе си и да позная греховете си. О, име Исусо, ключ към всички дарове, отвори ми вратата, за да вляза в твоята съкровищница. Помогни ми да те възхваля от все сърце за твоите милости, които дойдоха върху мене, защото ти ме обнови. Възхвалявам твоята свята природа, Господи, защото ти направи моята природа светилище на твоите тайни.
Сега природата ми е място на твоето обитание и храм на твоето божество, храм на този, който държи Божието царство, който управлява всичко съществуващо, който е ковчег на вечната Божия слава. О, тайно извисяваща се отвъд границите на Словото, което се въплати, за да ни обновиш. Открий ми пътя, по който да се издигна до твоите тайни. Събери ума ми в мълчалива молитва. Нека да замлъкнат в мене блуждаещите помисли. Пред престола на твоето величие, Господи мой, падам аз, който съм прах и пепел. Хиляди ангели и неизброими легиони серафими ти принасят духовна служба на тебе. Едничкият, който имаш свята природа, скрита от сетивата на всяка твар, защото с твоята помощ, Господи, ти си близо до всеки един от нас по време на нещастие. А твоята врата е отворена за просбите на всички. Ти не се гнусиш от грешниците. Твоето величие не се отвръща от душите, опетнени с грехове. Но ти изтегляш всеки от безкрайните злини, както изтегляш и мене на пълно осквернение. Ти ми помогна да изрека твоето свято име с устата си, макар че съм пълен с всякаква нечистота и съм недостоен да се числя сред потомците на Адам. Дай ми, Господи, да се осветя с хваленията към тебе. Дай ми да се очистя чрез паметта за тебе. Обнови живота ми чрез промяна на мислите ми. Обнови ме чрез добри помисли. Бъди пътеводител за моя разум в моите размишления за тебе. Помогни ми да забравя за нещата, които ме отклоняват от истинския път. Събуди в мене такива просби, които са в съгласие с твоята воля, защото ти си този, който дава молитва на молещите се. Укрепи в мене мисъл, която никога не би отслабнала в надеждата към тебе. Дарувай ми да се хвърля на земята в смирение и покаяние. Боже, благодарение на твоето търпение към греховете ми, ти ми даваш живот на този свят. Не ме лишавай от живота в бъдещия свят. О, Христе, чиято любов накара светците да се отделят от семействата си, от роднините си и удобните си човешки жилища, дай ми от любов към тебе да намразя живота си и приживе да стана мъртъв за всички удоволствия на този свят. Нека с твоята сила да утихнат бурите, които се разпалват в членовете ми. Нека твоята любов да ме отдели от света и от общуването с него. Начертай в ума ми един единствен свят образ, който да победи всички спомени за временния и видим свят. Прекланям колене пред твоето величие и падам на земята пред тебе, Боже. Защото ти си ме привел в битие, макар да не съм те молил за това. Преди да ме образуваш в утробата на майка ми, ти си знаел, че животът ми ще бъде безпорядъчен и отстъпнически, но това не ти попречи да ме създадеш и да ми дадеш всички права, с които си удостоил човешката природа, въпреки че знаеш предварително за всичките ми пороци. Ти знаеш за просбите ми, дори преди те да станат известни на самия мене.
и за молитвите ми знаеш, преди те да бъдат произнесени пред Тебе. Но дай ми, Боже мой, в този час и онова, което смяташ за необходимо, за жалката ми природа, която е в опасност. Ти знаеш за скръпта на моята душа, в Твоите ръце е нейното изцеление. О, сило, благодарение на която древните отци надминаха мощните и страшни атаки на бунтовника Сатана. Тези, които, бидейки с човешка природа, с многобройните и нужди, живееха като ангели, които нямат никакви нужди. Моля те, излей в сърцето ми жарта на техните мисли, та да се укрепя от нея и да потъпча естествените ми желания. Посей в мене смирение и неудържимо желание да вървя право към Тебе. Ти си прибежище за слабите, път за всички заблудени. Сам Ти събори гордостта на моя противник пред мене, разруши силата на неговите хитрости против мене. Освети ме с Твоите тайни. Просвети моя разум с познанието за Тебе. Нека надеждата от Тебе да засияе в сърцето ми. Удостой ме вътрешно да се моля за това. Боже, Отче мой и Господи на моя живот, запали в мене Твоя светилник, вложи в мене всичко Твое, за да забравя за моето. Пробуди в мене силата на удивлението от Тебе, за да надделее тя над природата ми. Събуди в мене възможност да виждам Твоите тайни, така че да осъзная какво е вложено в мене в светото кръщение. Ти, Боже, ми даде пътеводителя, нека Той ми покаже Твоята слава по всяко време. Ти си ме предназначил да бъда светлината и солта на света. Нека да не стана камък за препъване на моите приятели, тъй като съм напуснал света. Нека да не обръщам поглед отново към Него и към нещата, които отхвърлих, когато Ти давах обет. Постави узди на сърцето ми, така че сетивата ми да не забелязват онова, което извън пътищата на Твоите закони. Съсредоточи моите пориви единствено към покаянието, така че да се радвам в Него, докато не стигна до пристана на Твоята надежда. Нека чрез паметта за Тебе умът ми да бъде мъжествен срещу изкушенията. Боже, удостой ме да разбера тайната на Твоята любов, отразена в тайнството на убиването на Твоя възлюбен син. Създателю наш, който знаеш за болезнеността на моята природа, сам Ти премахни насилието на врага над мене. Изгони от членовете ми надигането на греха. Угаси атаката му в сърцето ми. Простри целебната си ръка върху повалената ми душа, завържи вътрешните ми чувства с оковите на кръста, умножи в мене пълнотата на любовта към Тебе, която идва от познаването на разпнатия. Укрепи в мене спомена за смирението на Твоя възлюбен син, умножи в мене удивлението пред Твоя промисъл за мене. Боже, още преди да се помириш със света, Ти му даде единородния си син. Моля те, не ме оставяй мене да сляза в гроба и да се окажа
седнал в окоите на мрака на моите грехове, мъртъв за вечността. Благодаря ти, Боже, за твоя дар за света, тъй като и аз съм част от този свят. Нека да не спестя благодарността, която съм длъжен да ти принеса. Затова нека да те възхвалявам и да ти благодаря. Ти отдаде цялото си съкровище на света. Нима има нещо по-голямо от отдаването на твоя единороден син. Ти даде всичко на твоето творение. Чрез него светът се съедини с Тебе. Хвала на Тебе за Твоя непостижим промисъл. Велика е тази тайна. Слава на Тебе за Твоите тайни, които са скрити от нас. Удостой ме, Господи, да вкуся от тази голяма, скрита и съкровена тайна, която светът все още не е достоен да знае. Ти си я показал на твоите светци, на онези, които живеят над света и които са победили плътските движения завинаги. Потокът от Христови тайни, подобно на вълните в океана, залива разума ми. Бих искал да замълча пред тях, Господи, и да не говоря, но те се оказаха като горящ пламък в сърцето ми, който изгаря костите ми. Моята съвест ме изобличава и ми показва греховете ми. Твоята тайна ме зашеметява, но и ме принуждава да се взирам в нея. Освободителю на нашата природа, развържи ме от скритите връзки, с които са оплетени вътрешните ми членове, и от очевидните препятствия пред сетивата ми. Спасителю мой, запази ме от бесовско преластяване. Боже мой, избави ме от отслабване на съвестта. Надеждо моя, излей в сърцето ми опиянение от надеждата в Тебе. Иисусе Христе, който си възкресение и светлина за всички светове, положи върху душата ми венеца на познанието за Тебе. Отвори пред мене вратите на милостта си, за да засияе в сърцето ми Твоята благодат. Създателю мой и надеждо моя, котва на моя живот сред бури, подкрепа в моите немощи, чест в моето безчестие, изправи главата ми, която е склонена към земята. Не ме предавай на волята на моя противник, не давай възможност на неговото безсрамие. Постави пред него голяма пропаст, за да не препречи пътя ми и да не ме смущава. Дарувай ми да завърша краткия си живот в служба на Тебе и да се окажа близо до Тебе в края на дните си. По благодат, Господи, а не според делата ми, ме удостой да съм буден до края в служение на Тебе. Нека светът не ме завладява със своите разговори, които са пълни с изкушения, и да не ме затвори в клетката на своите грижи. Христе, който си облечен със светлината като с дреха, а заради мене стоеше гол пред Пилат, облечи ме с Твоята сила, с която си осенил светците и заради която те победиха този свят. Господи, нека Твоето божество да почива в мене и да ме води над света, за да пребъдвам с Тебе. Христе, Ти отиде в пустинята и победи княза на мрака, като му отне победата, на която той се радваше в продължение на 5000 години.
Накарай този негодник да бяга от мене. Нека да се махне от мене този, който през всички векове принуждава човешкия род да греши. Позорният кръст, който си носил заради мен, нека ми бъде като мост към спокойно убежище. Тръненият венец, с който беше увенчана главата ти, нека ми бъде шлем на спасение в дните на битката. Твоето свято тяло, което беше разголено на кръста, нека ме направи като распнат за този свят и неговите похоти. Твоята дреха, за която беше хвърлен жребий, и нека разкъса на парчета дрехата на мрака, в която вътрешно съм облечен. Водата и кръвта, изтекли от тебе, нека ми бъдат като свидетелство за освобождаване от предишното робство. Твоето тяло и твоята кръв, съединени с мене, нека са залог, че няма да престана да те гледам във вечността. Страшният час, Господи, нека на светия ти алтар бъдат споменати всички отци и братя, които са в планините, в пещерите, в дебрите, в скалите, в суровите и пусти места, които са скрити от нас и само ти знаеш къде са. Тези, които са умрели и които са все още живи и ти служат с тяло и душа, свети Господи, който живееш сред светците, у които почива твоето божество, помени тези, които са напуснали временния свят и вече са станали като мъртви за живота в него, защото те излязоха да те търсят и те търсиха усърдно сред своите беди и страдания. Ти си цар на всички светове и на всички православни отци, които в името на истинната вяра са претърпели изгнание и бити. Нека тези, които са в манастири, пустини и безлюдни места по целия свят, които на всяко място и във всякакви местности се грижат да ти угодят, да ги придружава твоята помощ, Господи, и да им бъде закрила през всички времена. Изпрати им утешение и ги привържи към себе си във всичките им борби. Нека живее в тях силата на твоята троица и нека те ти служат до края на живота си с добра съвест и добро поведение. Удостой ги с тихо пристанище, докато са все още в тяло. Изпрати им помощ и ги осени с твоята благодат. Да бъдат поменати пред тебе, Господи, също и тези, които страдат от силни болки и тежки телесни заболявания. Изпрати им ангела на милосърдието и умиротвори душите им. Пожали, Господи, също и тези, които са под властта на жестоки, зли и безбожни хора. Изпрати им скоро ангел на милостта и ги спаси от ръцете на безбожниците. Господи мой и Боже мой, изпрати утеха на всички, които без вина търпят всякакви беди. Осени, Господи, Твоята свята църква, изкупена с Твоята кръв. Нека живее в нея Твоят мир, който си дал на светите си апостоли. Нека управниците и свещениците бъдат обвързани от голяма любов, така че техният ум по всяко време да бъде изпълнен с Твоя образ. А мене, грешника, също удостои по техните молитви да се запазя под Твоята свята ръка, която обгръща всичко. Умолявам Те,
прося, Господи, удостой всички заблудени да познаят Твоята слава чрез истинното познание за Тебе. Помилвай, Господи, и онези, които са отминали от този свят, лишени от добродетелен живот и които са нямали вяра. Бъди на тях защитник и покровител, за да възпяват и те, както и всички праведни човеци живели някога на земята. Слава на Тебе, на Отеца, Сина и Светия Дух. Амин.